Ската. Чакай да ги надухне ветъра, ще ги... Това момиченце какво? Това е препачено, ама му годи. Тук е го ботора, не е го къп ботора, мамката му. И съм отдоле под него на подмо, виж. Ти си отдоле, а? Не, фанах едно момиче таке като решаваш, тук количката с инструмента. Това количката. Това тук то последния ли е? Това е същия ботор, но той е 50 годин ботор. Ти си го заобикалял от 5 метра, бе. Тук коминджията, тук е моят комин. Уния обяви, кой ти ги беше правил? Един Иван Джуката, там е кънчо. Ето тук е едно куче, гай. Ти си целия си почернел от такова. Какъв то пес? Тук питбол е, гай, тук мъже какво прави? Мъже дънди крокодила. Това пак гаджета. Това е същото като ма. Ма ти много жени, а? Малинка си ги подпънал. Джуджи бой. Много ги обича, мама, да са чужди. Обича ги, ма да са чужди. Та къде живее са? Бела Слатина? Едно попишко селенци. Селенци. Да се не сърди, че си ги показал. Би майгата. Ми тук къде е легна? Тук снега тук. Ти си ги изрезал, все едно лежи. Това цветели на певиците, и си ги... Къде се снима с неги? На Парира. Тук на Белослатински? Дънди Крокодил, тя пе за мене, Дънди Крокодил, това шерифа на Белослатински. Тя какво ти вика, Дънди? Значката. Шерифа, оп. Ти си шерифа на Белослатински? Да. Ми ти имаш един нож преди време. Имам много ножове. Хората ще помислят, че си опасен. Някой път ти не си опасен. Ето тук остава. Ти не обичаш такива работи. Това се това момиче. Горчиво. Мале. Тук са, тук. Та нека държа от София, нека за... Ами това тук, коя си та, коя да си ги запал? Мис Бела са, това но пак. Какво става тук? Мали, тук си като полицай ли си? Тук бе пазач. Тук горчиво, тук ми се радва. Тук па ботора. Така. Дънди Крокодила, шерифа тук. Тук на Ханя. Тук на Ханя къде? Тук бе пазач. Тогава тук съм си изкопал дупката, влазен като риба и изкачам. Я ще им направя снимки после. Да ги преснимам. Тук Петко от Галече нека алапаза. Кой го отрови него? Полковник от София нека лъжи на... Ето дъщеря му? Той ли го умори? Ти го уморя, че водеше дъщеря му? Това са моите деца, такива виж. Моите деца, моих рожден ден. Тук пак, от Трагоската. Школа Ярен съм това Яренце ли е? Мале, за Гергьов ден, идеално. Не, за рождения ден на мъниката. И това Цветелина с моята шапка. И какво ти вика, Дънди Крокодила от Бела Слатина? Не, шерифа. Шерифа на Бела Слатина. Петко от Галече, това е моят приятел. Абе, Петко, я кажи, той как се беше... Я го купал, бе, май ти е кой като не се купал, май ти е помяра. Его тука. Ти ли го купа? Я го купам, бе, грубар, бе. Тук сопата ма зарива Трагоската, най-големия снег. Тебе по един час от снега. Така. Тук. Това на младини ли е? Това. Това Петко па? Това Петко, него купа гроба, бе, его гроба му. Тук аз съм в гроба му. Его, тулите ще ги... И колко време издържа този гроба? Вече има, вечерта беше оплачен, ще го прибият и той... Мовът мой изкара 5 години това трап, бе, баба него това. Ама това си го беше страх. Ама... И изкара, тук къв съм. Ти какво, ще се грамиш ли тук? Не, бе, тега само за... Тия пищове, какви са? Гази. Ти си имаш газов пищов? Имаме, може. Това са ми децата. Ма спрел ли си ракията или още журиш? Не пия алкохол още. Не пиеш? 17 години алкохол не. Тук, бе. Тук правя майтап на оня. Което? Симо на лавката.
Ето къде съм му павал снег. Мали, то снег, мине ли ти Не, студено? ми студено, като в памук съм легнал. Сеначе, аз съм децата. И на кожата викаш На нищо. каква кожа, бе, нема кожа, нема нищо, гледай, какво става. За картина убивам човек. Гледай го тука, виж какво пише, железен мъж. И горе шерифската значка. Его, тук нека са ма закопали, гледай. И орта си отият, аз съм под снега 2 часа, седа под снега. 2 часа под снега си. Его, еха, свеж съм си запалил. И орта си отият, аз съм под снега, его тука. Пак само снег, чета чук-чук тука. И тия вестници за какво си ги взел? Его, тук съм умрел, отишъл се, Свети Петя, хайде! Виж го, умрел! Добър беше, въздал си беше. Его Веско Беле, нека как го фали камерата. Его тук, Гойко Митич. Това ти ли си? Аз съм така. Като Гойко Митич ли си? Така, тук. Едно момиченце. Я да видя Гойко Митич. Его. На времето. Опасен мъж тук. Ами тук що се облекал с костюм, Петко, е? Това и аз съм го премерил тук. За какво го премени? Тук, какво пише? Ти си като командос тук? Да. Баретите. Айрон Мен, железния мъж. Да. Какво пише тук пак? Железният човек. Тук работа такива, его тук. Ето тук. Айрон Мен, Зоро. Там е гробара Веско Монкина. Ага. Ево, закопал ма и ми се моли. И тази... И ти се смея.